Здравейте, добре дошли във втори епизод на нашия подкаст След звънеца. Днес с нас е един от нашите ученици, който също има кариера извън училището с бойните спортове. Сами Георгиев. Здрасти, Сами, как си? Здрасти, супер съм. Радвам Ти? се. Добре съм, как да съм? Нека да ти питам един въпрос първо, преди да започнем към подкаста. Наскоро Добре. имаше състезание Да, в Стара Загора. да. Моля ли да ни обясниш малко за него? Ами състезанието беше доста мащабно. Имаше над 300 участника, което е рекорден брой за участници в такъв тип състезание в Стара Загора в нашия спорт ММА. Общо взето беше доста голямо преживяване. Беше много готино, имаше много емоции и общо взето Трето място взе, ако не се лъжа. да, завърших на трето място, паднах на полуфинал от друг състезател от националния отбор, което за мен беше малко гадно, защото исках да стана отново първи, но случва се и такива работи, без да дадем една стъпка назад, не може да направим две напред, така че Сега ще бъде мотивация, значи това добре. да. Нека да те попитам, ти колко малък започна спортуваш, на каква възраст започна? Как реагираха вашите, в смисъл, понеже повечето деца, като искат да започват такива спортове, техните им отказват, защото не искат да гледат как децата им ги бият, те да кажат. Да. Ами при мен беше по-забавно, защото реално не видях и не открих първо аз залата. Аз преди това съм тренирал други спортове, ходил съм на борба малко на кикбокс, но не ми хареса нито един от двата спорта, като цяло само като самостоятелен спорт. И просто бях в някаква дилема, какво да тренирам. И сестра ми една вечер се прибра вкъщи и аз се прибирам, като се прибрах, мама и кака седят на масата и ми казват утре си на тренировка от 7:15 и аз седя и си казвам някой питал ли ме, много смешно ми беше и те казаха няма значение, ще ти хареса, Бях малък, преди 7-ми клас мисля, че бях и от тогава до сега. Добре, значи, аз колкото знам, преди тренираше деца, ако не се лъжа. Да, Продължаваш да има... ги тренираш ли? Да, има детска група, всеки ден от понеделник до петък. Вторник и четвъртък си ги води един тренер, който набляга повече на бразилското жилжицу и борбата, докато при нас гледаме по-общо на нещата, правим ударчета на чували, на чучели, различни неща правим, защото те децата са малки и няма как да се бият, да ги пуснем да правят спаринг или нещо, опасно е за тях, така че най-базовите неща се научават в детската група, да. А добре, ти като влезна в залата на малка възраст, в залата на Тила, ти говоря в момента. Да. Какво си каза? Смисъл, имаш ли някакви притеснения, защото повечето хора, като започват тези бойни спорт, си викат, сега те ще ме базикат, защото съм нов, някакви такива неща. Ами не, аз пак, казвам, бях по-мъничък и аз съм по-такъв разкрепостен и не ми направи никакво впечатление, дали някой ще ме бие или ще ме удари. Казвах си, веднага като влезнах ми беше много готино, защото видях много голямо ядро, така да го кажа. Имаше доста състезатели, по-големи от мен на юношеската възраст и постоянно чакахме състезания, беше много готино. Още веднага като влезнах и си казах, вау, това е място наистина, което принадлежа. Много. А на колко годишна възраст беше някое по-мащабно по състезание, което е нещо вау да кажеш, че си бил там? Да, реално, когато излезнах от България за първи път на състезание, беше на едно балканско първенство в Албания. Там не мога да кажа, че беше нещо, както ти казваш, по-вау. По-скоро беше европейското първенство преди 2 месеца бяхме там. Тогава вече наистина аз още като почнах да тренирам, си помешах и си казах, че искам да стигна до там. Това е най-голямата летва в нашия спорт, аматьорския, говоря, европейското и световното първенство, защото са най-мащабни и най-големи организации винаги има от всяка държава, поне по един състезател, от всяка европейска държава, говоря, специално за европейското. Добре, ти сега, примерно, имаш тренировки всеки ден, някакви такива неща, не тебе оставя ли ти някакво свободно време, да си разпускаш, да ходиш някъде? Какво правиш в свободното си време, по-скоро, като имаш? Аз след училище, в принцип,
Моята майка е фризорка и нали, обичам да постригвам. В момента ми е по-скоро като хобби, защото не мога нали, да го работя като работа, защото училище и тренировки и работа малко трудно Не знаеш ще, на кое да смогнеш, да. трудно ще бъде да ги смеся всичките неща едновременно, но след училище, примерно се записвам двама или трима човека да пострижа, след това си отивам нали, до вкъщи, наяждам се и отивам на тренировки и след тренировки може би излизам за малко, примерно за 1-2 часа и се прибирам и така. Абе, виж, аз тук забравих да те питам, като те питах за това как си, нали, с какво мотивация си влезнал в залата, понеже имам те така много познати, които искат, нали, да се запишат на някой Да. бокс, нещо такова. Обаче, нали, те са на нашата възраст, 16-17, Да. и те сега като са по-големи си мислят, защото там ще има повече хора с опит от тях и се притесняват да почнат да ходят, защото си казват, сега виж, ще ме базикат, не знам какво да правя, ще почнат да ме бият, някакви такива неща. Какво можеш да кажеш за това като човек отвътре, с човек от опит, който е виждал много нови, Да. как прогресират, какво можеш да кажеш за това? Ами мога да кажа, че това е най-голямата глупост и най-голямата лъжа, която някой човек може да си каже, нали. Ще влезна, ще ме базикат или ще ме набият и някакви такива неща. Значи, когато един треньор нали, види нов човек, който идва в залата и има мотивация да тренира и нали, иска да тренира и да се развива в спорта, той в никакъв случай няма нали, да направи така, че той да играе с най-опитния състезател, нали, спаринг или нещо такова, както си мислят нали, хората, нали, така да го кажа. Защото той знае и вижда, че човека нали, няма възможности Да. като най-добрия състезател, нали, все още. Не се е развил и няма логика да се прави това нещо. Сега, примерно, ако се отиде на някаква си, даже не мога да го нарека клуб, примерно, да кажем няколко хора се организират, да кажем някаква групичка и да отидеш нали, при тях, може да се случи. Обаче, когато отидеш в някакъв клуб, примерно да кажем такъв като нашия, това никога няма да се случи. Има си нали, хора, които са по-опитни и в началото на всяка тренировка, когато нашия треньор каже нали, хванете се по двойки нали, за партньори, винаги казва да има един опитен с един неопитен. Не с Да, цел може нали, да му помага. да Да го може да го мачка или развива, такова, да. да му помага и да го въвежда стъпка по стъпка в спорта. Това е най-правилното решение според мен, което може да се направи в нали, такъв клуб. Добре, виж сега, ти, както казвам, скоро имаш състезание, много ми е интересно, ти преди да влезеш в клетката, какво си кажеш? Имаш някакво притеснение, някакъв вид мотивация, примерно да слушаш някаква определена песен, някакви такива неща? Ами значи, притесненията няма как да се махнат, нали, винаги на първо състезание е много голям адреналин и притеснение и всичко, но вече мисля, че имам достатъчно нали, състезания, за да не се притеснявам от нищо. Като влезна винаги нали, Да. малко стомаха е на топка, но това няма как да се примахне, нали, това си е човешко чувство. Но вече като съм натрупал определен брой състезания и знам, че няма какво да стане нали, в клетката и мога само да покажа това, което съм тренирал в залата и влизам и мачкам общо взето. Това е както казва нашия треньор, влизаш и мачкаш. Няма- Те сега много ме интересува, понеже аз съм, как кажа, много... Музиката има много голямо значение за мен, примерно Да. като тренирам, нали, преди като тренирам баскетбол, преди да са контузия. Да. Аз си имах една определена песен или плейлист, да си пуснете, ама на дъха. Имаш Да. ли някаква песен, любимая, да споделиш? Ами, любима песен нямам, но има, да, естествено, че имат влияние, нали, песните преди среща. Нали, не си пускам някаква чалга или нещо. Има хора, които, нали, ги надъхва това нещо, обаче лично ме не е това. По-скоро, не знам, нямам определена. По-скоро различни всеки. Добре, имаш ли някой идол, примерно от UFC, някой така, който се стараеш да бъдеш като неговата игра или по-скоро нямаш такъв? Ами за сега с някоя игра, нали, стилна игра не мога да се сравня с някой, защото нашия спорт е проектиран, нали, така аматьорския ММА, да пази децата под 18 годишна възраст и затова докато навършим 18 годишна възраст, ние нямаме удари в главата. Винаги са от главата надолу, с цел, нали, когато мозъка още нали, и черепа не е укрепен нали, достатъчно на децата, да не вземе да стане някоя беля. Затова по-скоро в залата, когато нали, правим спаринги или нещо, тогава си вече си позволяваме нали, да включваме ударите в главата. Тогава по-скоро се старая нали,
в стойката, нали, като размяна на удари. В момента е един доста известен, нали, ММА боец, Илия Топория. Да. Нали, той ме кефи като стил, като цяло взето общо, по-скоро Арман Царукян ми е като идол, така. Мен ме кефи той. Да, лично аз гледам UFC, мога да кажа, че мога те, както ти знаеш, Карлос Пратес, Да. най-големия откачалник в UFC. Да. Добре, ти от колко време каза, че ти имаш ММА? Само ММА, не е борба и... Ами, мисля, че да, този месец навършват 5 години, откакто съм записал. А имаш ли цел да продължаваш да се занимаваш професионално или по-скоро ще го тренираш и за тонус, за здраве, след като навършиш възрастта? Ами, за сега не мога нищо да кажа, нали, каквото времето покаже. Аз не мога да кажа нищо, защото нищо не се знае за напред във времето, но за сега се тренираме и да. Добре, има ли, защото каза, нали, че постригваш? Да. Как се запали, от, нали, ти си, примерно, ММА боец и как се запали да постригваш? Ами, както казах, мама е фризорка и един ден отидох, нали, в залата и имаше много хора с различен вид пострижка, нали, така да го кажа. Всеки си имаше нещо като стил, примерно единия по-късо, другия по-дълго и си казах, тия маняци, нали, много яко са постригани. И нали, като съм седял при майка ми, нали, в салона и съм виждал, нали, тя като постригва и си казах, що да не пробвам, нали, може пък да ми хареса. И купих си, нали, една машинка, там първо пробвах върху тате, после върху, нали, някои от близките ми приятели и оттам вече мама и тати като видяха, нали, че по-ми харесва, ми купиха, нали, по-добри машинки, нали, и уреди, с които да постригвам и сега се постригвам 100 до 100 с мамо. Да, понеже и аз съм идвал много пъти при тебе, обаче имаше един специфичен път, като се постригвах, си говорихме за Библията, за колко на божни хора, някак си да вярваш в Бог вече стана тренд. Да. Обаче аз знам, че ти наистина си вярваш в Бога. Как го откри, ако не е нещо лично, нали? Как го откри самия Бог, Библията? Ами, по принцип, наистина, като поотраснах малко, нали, и някак си не се чувствах, нали, така, как да кажа, не самотен, но имах чувство, че нещо липсва, нали, и просто оттам се сетих, нали, добре, нали, защото нашето семейство, нали, не мога да кажа, че са най-набожните хора на света, Да. нали, те също си вярват в Бог, но не е както да спазваме, нали, всяка една традиция и обичай, нали, и оттам просто реших, добре, що не взема, нали, да отиде на църква, след училище буквално, и си казах, що да не отида, нали, и отидох и тогава малко, нали, така се застоях в църквата и оттам вече почна, нали, всичко по-така, ходихме с семейството ми на една екскурзия и си взех CD ми в калъфа на телефона, но го махнах, защото едно календарче отпред, нали, с илюстрацията на Исус Христос и ми седеше до примерно една седмица, но го махнах, защото се скъса и не искам да се, нали, Да, доскъсва, да. нали, до край. И оттам, нали, тези неща, нали, мама и тати също ми дадоха едно златно кръстче, което баба ми е подарила за кръщението ми, още като съм бил на 2. И оттам, общо взето, това е от тогава. Добре, това как ти казах за тренда, защото, нали, има много и аз познати, сигурно, че имаш много познати, където, Да. примерно на нашата възраст, тук са решили, тук се направят един кръст, пък Да. всъщност да не знаят нищо за Бога. Това, какво е твоето мнение за тия хора? Ами сега, според мен е глупаво, нали, ако поне от обща култура да знаеш нещо, ако те питат, Да. нали, ако имаш такива татуировки, нали, както ти каза или нещо. Но вече сега това си е въпрос на личен избор. Всеки се знае, нали, ние не можем да съдим другите. Те се знаят какво се правят с телата. Тяхна се работа. Защото това, нали, се пошиграе в Библията, че като си татуираш тялото, един вид разваляш това, което Бог ти е направил. Да, опетняваш, Както една нали, да. рисунка. Да. Да. Добре, не е само това за тренда, нали, за нашите връстници. Какво мислиш, примерно, за нашите връстници, общо? Защото, нали, знаеш, има много наркоманите, да кажем, някакъв съвет, примерно, към някои по-млади деца, сега ученици, които ще нагледат,
да не тръгват Да. по грешния път, някаква мотивация, ако някой се състезава към ММА, бокс, борба, нещо да кажеш. Ами, чаках да ме питаш наистина този въпрос, защото наистина, когато направя една справка с преди 5, нали, да кажа, айде 4 години вече, като съм бил малко повече време в залата, видях наистина хора на нашата възраст, нали, тогава, че има доста повече състезатели. Сега вече като някак си се промени още малко, нали, целия свят и наистина е малко болно, когато погледнеш в дискотеката и дискотеката е пълна с наши връстници Да. в събота, нали, в петък и събота, обаче в понеделник като отидеш в залата и сте двама-трима, нали, набора, което е малко, нали, тъпо и не става мъчно, нали, на състезателите и на треньора ни, защото Им е приоритет. да, нали. не знам въобще каква полза виждат от това, нали, петък, събота да отидат на дискотека, нали, да се напиват и после, нали, да не знаят на следващия ден какво се случва. Нали, аз излизам и аз, нали, си ходя по такива места, обаче не е като да прекалявам. И съм, ако отида в събота, в понеделник съм в залата, нали, или в неделя излизам нещо да направя, да потренирам малко, защото аз се чувствам зле отвътре. Не знам те въобще как се чувстват добре, ама бих казал, наистина, ако си спортуват, нали, да не е специално за нашата зала, като цяло. Когато спортуват, ще се чувстват и по-добре и така. Добре, примерно в тия цялото време, което си спортувал, има ли си някой, те да кажат, черен период, в който някак си психически си изпаднал и си нямал някак си мотивация и по едно време просто излизаш тази черна дупка с нещо, което те мотивира. Ами, значи, по-скоро такъв момент не, но имаше един момент, в който наистина малко така тренирам, ходя на тренировки, връщам се у нас, отивам на училище, тренирам, връщам се у нас. Да, един и същ режим. Да, по-скоро тя мотивацията ще я има винаги само в началото, там нататък вече по-нататък става дисциплина и, нали, самоконтрол да продължиш това нещо, което си започнал. И един ден отидах, нали, на нашия тренер и му казах, тренер, как да ви кажа, някак се е така, все едно съм прегорял, не ми се тренира, не ми се такова. И неговите думи, нали, реагира малко по-остро и каза, ти нормален ли си, какво си прегорял, ти си на 15 години. И оттам наистина, като се замислих, ние сме на по 15, 16, 17 години, трябва да има живец в нас и в нашите души, нали. Не знам, някак си повечето връстници, които погледна, са загаснали отвътре, нищо не им се прави, не им се тренира, но не знам въобще как им харесва, нали, как им е комфортно. Аз, нали, примерно, да кажем, там съм си намерил място, това ми е живеца, нали, чакам с нетърпение, примерно някое състезание или нещо, тренирам, да се видя с моите приятели в залата, нали, нещо да си говорим, да споделим, да направим нещо ново, нова тренировка. И общо взето от тогава така, нали, си казах, че мотивацията наистина ще изчезва на моменти тотално и ще трябва да си, нали, да си действа само дисциплина и самоконтрол общо взето. Добре, това ми е много интересно въпрос да те питам тебе. Като по-опитен, нали, състезател, нали, в тази сфера, има много състезатели такива, нали, които тренират, дори да не ходят за състезания. И като отидат вече на 2-3 тренировки, вижте, аз съм големия бяч, или не само тези, но и някои, които като тренират бокс, някакви такива неща, навънка се правят на опасни. Един вид искат да се изявят и да правят някакви проблеми. Какво му да кажеш за това? Ами, има го, за съжаление, наистина доста по улиците, нали, навън, но аз бих казал, нали, че няма смисъл от това нещо, защото добре, нали, тренирай си, обаче не е място да се доказваш на улица, нали, докажи се на някое състезание. В смисъл, или да кажем, ако не е на някое състезание и не ти се състезава, не искаш да се състезаваш, добре, кажи на треньора. Кажи на треньора, хвани се с един с по-опитен от теб, защото винаги ще има по-опитен, нали, от всеки. И да му каже, айде, нали, давай сега да видим кой, нали, да премерим сили. Тогава вече, нали, ще си излезеш всичко, нали, и ще си покажеш наистина на какво си способен. Няма смисъл да се показваш навън. То е безмислено. Когато хванеш някой, който е по-слаб от теб и да кажем никога не е стъпвал в зала, е слаб, ти каква полза ще вземеш? Това само ще си почеш егото. Ти бъдеш достоинство, морал, покажеш, че си морален човек просто. Добре, само махаме тези, нали, които тренират.
Тия, които не тренират, и примерно, нали, защото с тебе си излизаме, много пъти се Да. засичаме навънка. Да. И принципно стоим на едно и също място, където виждаме обаче, че се забират много интересни образи, как те им викат локалите, Да. където се правят на малко по-такива опасни. Какво му кажеш за тях? Как виждаш на тях? Ами това са хора с объркано мислене, според мен, да си кажа така. Ако чак толкова, нали, си мислят, че са силни и недосегаеми, да дойдат в залата, да премерят сили са. Не в наша, нали, специално, да просто отидат в някъде. която и да е зала, нали, да видят там как е и да видят, че наистина има и по-добър от тях и тогава вече ще разберат, нали, на кое, нали, къде им е място в обществото, защото много са си вдигнали летвата, нали, безмислено. Няма някак си така като самочувствие под въздух, под налягане. А имало ли някакви такива случаи, примерно, как ти казваме, такъв човек да дойде в залата и 2-3 тренировки да види, че не е това, което си мисли, да се тръгне. Някакъв такъв тишкар да се прави, виж, че има сега. Ами имало е, да, имало е, винаги ще има, нали, има хора, които като дойдат и някак с така им е доста голямо егото и тръгват рязко, нали, удрят силно, нали, в някой, нали, лек спаринг като играем и удрят вече тежко, нали, тръгват, дъхат се, обаче като видят, нали, че човека е по-опитен и като, нали, примерно всеки ден някой от по-опитните в нашата зала, нали, всеки ден там учи се, развива се, учи нови техники и всякакви такива неща. И като ги сравним, нали, този човек от залата и този човек, нали, който навън седи и само пуши цигари и се вижда с, да кажем, нови такива като него, като примерят сили се вижда наистина кой, нали, е по... Добре, виж сега, ето въпрос ще го задам. Не знам дали си имал някаква травма, но ако си имал някаква травма, примерно, как се е преживял? Някакъв е такъв съвет, ако някой човек се контузи, даже на мен му кажеш в момента, нали, съм с късани връзки и операция, да кажеш някакъв такъв съвет, примерно, ако си бил с травма някаква много тежка, която е лишила от тренировките и някакви такива неща. Ами за сега наистина, да благодаря на Господа, не съм имал някоя много тежка контузия, но бих дал един много добър пример и мисля, че, нали, всеки един състезател и като цяло човек трябва да взима пример от него. Е едно момче от нашата зала, Пламен се казва, Пламен Димитров. Той претърпя същата такава контузия като теб, нали, скъса предни кръстни връзки на крака, нали, на коляното. И веднага след като излезна, нали, от болницата, като отиде, нали, на физиотерапиите и всичко, когато, нали, му казаха, че може да се движи, защото, нали, има период, в който трябва да се обездвижи, нали, доколкото знам. Винаги можеш да направиш нещо. Ако, нали, кракът ти е слаб, кракът ти е контузен, не можеш да го движиш, сядаш, почваш да правиш нещо с щангата за ръце, за рамена, за глава, за врат, за всичко, нали, айде, в нашия спорт е така. Обаче, да кажем, при някой човек, нали, примерно сега като теб, бих дал съвет, примерно, да се тренираш, когато не можеш крака, нещо с друго, нали, пак по този начин, или много играе важна роля мозъка, нали, и мисленето също. Тренираш си мисленето, менталитета и всичко и тогава вече ще видиш, че е много по-добре да си направиш една тренировка за мисленето 20 минутки, нали, да си поразмишляваш, да оставиш телефона, да оставиш всичко, нали, да си поразмислиш всичко, да си направиш една равносметка и мисля, че това е много по-добре, отколкото да седиш и да си гледаш на телефона, примерно. Мислиш, че... Винаги ще си направя нещо по-полезно. Добре, мисля, понеже времето ми се скъсава, всеки момент ще бие звънецът и искам да имаш нещо да кажеш на нашите млади ученици, дори на не млади нещо, които просто тренират този спорт, да ги мотивираш, да им кажеш нещо. Ами бих казал да тренират, да изливат енергията си, която имат не в негативна полза, а по-скоро в нали, хубава полза, да извличат хубави ползи от това нещо. Дори да не е тренирането, да отидат да помогнат на родителите си или нещо да направят, просто да не седят и да лентяйстват, защото това е загуба на талант и на като цяло на умения. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесал. Един от нашите ММА бойци в нашето училище, дисциплиниран и много осъзнат ученик. Надявам се всичко да ви е харесал. Може да ни следите в TikTok и в YouTube. Скоро очаквайте третия епизод на след звънецът нашия подкаст. Благодаря ти много, Сани. И аз благодаря. Чао!